Президентите на Русия и Съединените щати не са обсъждали знаковия договор за ликвидиране на ядрените оръжия със среден обсег по време на разговора си в Париж. Това каза руският президент Владимир Путин в интервю за телевизия «Русия днес». Миналия месец Доналд Тръмп обяви намерението си да изтегли Съединените щати от този пакт заради нарушаването му от страна на Русия. Готови сме за диалог. Ние се изтегляме от договора за ликвидиране на ядрените ракети със среден обсег. Това планира да направят американците. И двете страни възнамеряваме да възстановим диалога в тази посока. Важен е диалога на експертно равнище. Надявам се този пълномащабен процес да бъде възстановен. Според Путин било съвсем нормално Европа да иска да бъде независима от Съединените щати в сферата на отбраната и сигурността. По принцип Европа е силен икономически субект, силен икономически съюз и е напълно естествено да иска да стане независима и суверенна в областта на отбраната и сигурността. Смятам, че това е положителен процес по отношение на укрепването на полицентричния свят. Коментара на руския президент бе направен във връзка с изявеното желание от страна на френския му колега Емануел Макрон за създаване на европейска армия, което обиди американския президент Доналд Тръмп. На срещата си в Елисейския дворец в събота двамата все пак изгладиха противоречията си, съгласявайки се, че Европа трябва да дава повече пари за сигурността си. По време на обяда във френското президентство, в чест на лидерите, събрали се за церемониите за 100 годишнината от края на Първата световна война, Путин и Тръмп са разисквали международни проблеми в компанията на техния домакин Макрон и на генералния секретар Антонио Гутериш. Разговорът е бил импровизиран и с прекъсвания. Водил се е на английски с помощта на преводача на Путин. Засегнати са били ситуацията в Близкият изток, Сирия, Иран и Саудитска Арабия, както и в Северна Корея.